Здравейте хора! В това видео ще отворим Мегапига. Много се извинявам за това, че не съм снимал от доста време, просто нямах идеи за видеа. Но сега се завръщаме удар. Да започваме. Добре, от първия рейер. Сега този. Отново рейер, нищо интересно. Рейер, маля, ако ми се падат от всички стари дропове рейер, не знам. Добре, супер рейер. Епик, окей. Пам. Legendary. Плиз нещо яко. Плиз. И Star Power на Search. Добре, сега следващия. Отново супер рейер. Епик, окей. Така ще завършим. 200 coins. Горе-долу съм доволен за 7 стара дропа. Не е нещо вау. И сега, хора, искам да се абонирате за канала, да дадете лайк на това видео и да пишете в коментарите кой ви е любимият бролер. За сега, чао!